Върка. Кучката не. Това големото. Я виках разправа. Я виках разправа. Викаш на легна? Абе това скиче се. Ако не даме, ние удавили беше. Я не може да ни Чи сбега. Како скотна и беганица на 120 литра. Чи Я сбега. видях бе ту два пъка гължата през зрачието, като се затреса. Абе, я го видях тука. И там Боя си Джимка, да ти. Мамо ти имаш. Теба. Маслото трябва да е. Маслото трябва да е. Не, Иванко, не да се пузде. Не да се. Маля надоле моя кацет залетил на едно. О, иде, сега ни си вечера. Па звоно пазике, дамо, имам видео, аз още вече препразних. Я исках това да изтръча бой да кажа, ама не можех, къпнах. Не можех да излезна. Я го видях под преноса, така това големо. От тук оно само изпърче. Сигурно голем не е. Една страна лежал. И оно подигна и към сега, ако се подигнеш кучка, да долу го иде. Чули на матрото, викам, пазете. И лаптоп. Вече не викам, не се явувайте. Гледам гръцка. И това към мен виде, вали. Не може да гледам, тя подигах от тук пушката. Оно бърже, оно дали усети. Иде груски диците от станга и оно надоле патанги и оно леги. Добре. Нека Да, бе, едно. Ама не. Можеше тук си тепа и бой сте. Бърже се разпува. Иначе не може. Я знаеш. Викам, оди по мен и да траеш. Ще видна. Я исках нагоре. Да се поредеме нагоре, че... Ама нема време. Нема време. Тя го видях като дигна. Абе си Джимката да пойде. Ево не така сми. Ешко. Вика, Сега вика. Мешко. Да доли ме да удири. Не. Я ме нещо да удири. Ще се сдават. На Боби. Чекай. На Боби. Пред път на нас изгърна. Боби, само не. Нагоре, баче, от това видях. Аз му пускам. Пряка стана големо. Навън ти дойде. Навън да прекоси, но право Ей, че лапе! Не го теб. От иначе вече да догон. да няма прекоси. Де изключати? Чекай.